През изминалия отоплителен сезон с помощи за отопление са подпомогнати малко над 300 000 лица и семейства, а от тази година в сила влиза терминът енергийна бедност, което ще помогне на още около 30 000 семейства да бъдат финансово подкрепени през зимата. По темата говорим с Теодора Пенева, енергиен експерт от Българската академия на науките. Добър ден! Добър ден! Дефиницията енергийно беден как ще помогне? Дефиницията енергийно беден в момента няма да промени нещата с помощите за отопление, защото, както вие споменахте, те се дават на около 300 000 души. По дефиниция енергийно бедни в България има над 2 милиона и половина души. Така че това, което се прави в момента, увеличението на обхвата на целевите помощи е благодарение на промени в Закона за социално подпомагане, но дефиниция за енергийна бедност там няма. Няма и подкрепа за енергийно бедни домакинства. Тя не е регламентирана през социалното законодателство и дори във вторник на изслушването в парламента на министър Шалапатова тя заяви, че енергийната бедност не е социална категория. Така че в момента тя няма да помогне чрез помощи за отопление или поне за момента, да. Такава е политиката. Тя ще помогне с разработка на механизъм за подкрепа при дългосрочни мерки и евентуално казвам, защото това също не е регламентирано в закона, въпреки че дефиницията фигурира в закона, за компенсации при свободен пазар за тази група. Но проблема в момента е, че в държавата никой не иска да работи с тази голяма група енергийно бедни лица. Тя увеличава ли се през годините тази голяма група? Тя се мени с цената на енергия, защото по дефиниция цената е един компонент от доходния критерий. И ако се увеличава цената, съответно прага на доходите, които определят енергийно бедните, расте. И увеличават се с увеличаване на цените. Ако доходите се увеличават, съответно те би трябвало да намалят. Това е една динамична цифра. Каква е дефиницията? Лесно разбираемо ли е? Надявам се, че е лесно разбираема за разполагаем доход след разход за енергия. Доход след който е приспаднат разхода за енергия. Ако попада този доход под линия на бедност. Принципно, ако линия на бедност тази година е 525 лева, разхода за енергия на едно домакинство е между 100-200 лева и нагоре, зависи от домакинството, от жилището и от много места. Смятат се разходите от предходната година, нали така? Да, увеличава се на 6-700 лева или нагоре, ако това е многочленно домакинство. Добре. Достатъчно справедлива ли е според вас тази дефиниция за попадане на всички, които имат нужда от помощ в съответната категория? Всички, които имат нужда от помощ при саниране на сгради, при инсталиране на слънчеви колектори, панели и възобновяеми източници за собствено ползване, да. За момента не може да кажем за компенсации за енергия, как ще се ползва, защото няма връзка между компенсациите и тази група енергийно бедни. В момента в Закона за енергетика компенсации са заложени за всички битови клиенти. Няма различие по доходен критерий. Енергийната бедност в Европа сравнима ли е с тази в България? Нивата? Нивата са по-ниски от България и това може да го разберем по разполагаемия доход, като дял от доходите, разхода за енергия, като дял от разполагаемия доход. В България едно домакинство използва 75% от доходите си за храна и енергия. Енергията е близо 15%. Това е много висок процент. Но като средното ниво за двата компонента в Европейски съюз е 40%. И повечето държави са в по-ниския диапазон. С нас най-висок дял имаме ние и румънците. Да. И това ни спира от дългосрочни мерки. Ние сме с най-ниските нива на саниране на сгради. До 7% от сградите са санирани в България. Най-ниските нива на ползване на възобновяеми източници. Имаме само една енергийна общност в България. Много по-бавно се развиваме с дългосрочните мерки и това е защото фондовете са много ограничени. В момента има по плана за възстановяване и устойчивост програма. Тя тече, тя ще санира около 1000 сгради или 1200 зависи. Но така или иначе това е много малко. Да. Много малко. Ние имаме 66 000 многофамилни сгради за саниране. Всъщност това е част от стратегията за предотвратяване на енергийната бедност, да. Нали така? Да, със сигурност и дългосрочни мерки и краткосрочни. Алтернативните енергийни източници също ли попадат в тази графа? Също ли могат да допринесат?
Мога да допринеса, защото те правят домакинствата независими от цената на всички други ресурси, било то ток, газ или парно. И е добре да имаме такива възможности да бъдем независими от динамиката на пазара, но те подсигуряват една част от нуждите, от потребностите. Особено през зимата те нямат възможността да задоволят изцяло на 100% всички нужди. Говорим за стандартен тип. Вече зависи, всяко домакинство може да реши да инсталира повече мощности. Това вече е въпрос на индивидуален избор. Говорим за либерализация на пазара за битовите потребители от 2026 година. Това как ще промени сметките? Сметките ще се променят вероятно в посока нагоре. Ще се повишат, защото търговците на енергия ще закупуват енергия на свободен пазар, където няма да има подсигурени квоти от производителите за битов пазар на ниски цени. В момента ползваме от атомната централа енергия. Имаме възможност държавата да поддържа едно ниско ниво. Цените на свободния пазар са по-високи от регулирания в момента и се очаква в бъдеще да има увеличение на цените. Вече въпрос на пазарни отношения, какви ще бъдат тези цени. И също и на държавна политика, но по-скоро и на пазар. Предстои съвсем скоро включването на парното, различни уреди за отопление, с които разполагаме или ще се снабдим. Съвети към нашите зрители за възможно най-ефективното, най-изгодното отопление на този етап. Възможно най-ефективното отопление, говори се вече тук има възможности, ако е на семейството се отоплява на електричество, конвектори. Ако се отоплява на дърво, това са печки на пелети, съответно водни ризи, отоплителна система с радиатори. Но ако знаете, на 20 септември тази година, сега този месец, в Европейски съюз се прие директивата за енергийна ефективност и там като първа най-важна мерка се счита енергийната ефективност, като, дори като вид енергиен ресурс, защото тя намалява количеството на необходима енергия. Така че комбинацията от всички мерки е много важна, не само за отоплителните системи, също за изолацията, за дограмите. Много е важно да се работи. Тоест, освен отоплителните уреди, да мислим и за апартамента или съответно къщата, по какъв начин биха могли също да се подкрепят в това отношение. Да. Всички пенсионери ли са енергийно бедни? Много голяма част от тях са енергийно бедни. След като имаме 1 милион, които са на близо до минималния размер на пенсията, това означава, че те автоматично попадат под линия на енергийна бедност. Значи ли това, че всички те ще получат помощи и според вас и по какъв начин ще се изплащат? Би следвало възрастните хора в всички страни от Западна Европа и не само Западна. И в Централна и Източна Европа са една от най-защитените категории за енергийна бедност. Те получават компенсация дори само по критерии възраст, без да им гледат доходите. Нали, разбира се, в държавите, в които имат финансовите възможности да се погрижат и да предоставят подкрепа за тази група. Те са по цял ден в домовете си, не излизат или поне по-голяма част от тях имат нужда от по-високи нужди от отопление. Благодаря ви много. Лесно ли е да се възползват от това? Трябва ли те нещо да направят за финал, съвсем накратко да ми кажат? В момента нищо не могат да направят. Трябва да мине една или две години, за да влезе механизма в действие. Благодаря още веднъж за това гостуване. Ние ще се видим отново утре веднага след новините в 15, когато в Деня на сърцето ще говорим за проблемите при младите хора и ще ви срещнем с поредния предизвикан от Деси Жаблянова, Гуна Иванова. Приятен ден!